господин Генчев, със сигурност не сте човек, който обича оправданията, но нека да започнем по този начин. На фона на всичките проблеми, огромната умора след полуфинала, можете ли да бъдете прекалено критичен към футболистите? Можеше ли да им стигнат силите за нещо повече? Естествено, че можеха да стигнат силите за нещо повече. Още повече, че през първото време ние буквално подарихме два гола на отбора на Арда. Ако през първото време бяхме успели да удържим домакинския натиск и да се преберем при 0-0, видяхте, че през второто време имахме и ситуации за контратака и създадохме голови положения. Но лошото е, че ние подарихме два гола на отбора на Арда, което ги успокои и вкара допълнително напрежение при нас. И отделно е това, както сами казахте, проблемите, които ни съпътстваха преди мача, нямахме и кой знае колко варианти с нещо да променим резултата или играта с хора от скамейката, тъй като и двамата ни футболисти, които влязоха, Юли Ненов и Франси, с контузии, но нямахме избор, просто трябваше да рискуваме и да ги пуснем. И Теди, който влезе, така или иначе ние бяхме решили да му даваме шанс на него и се включи много добре, но нямахме кой знае какви опции за промяна. Тази липса на концентрация при головете на Арда, на какво я отдавате? И аз не мога да се обясня при положение, че резултата беше 0-0 в 37-та минута или 6-та, коя беше да изпълним толкова бързо нарушение в наша полза, дори когато ние не сме се подредили и то топката върната назад, вместо да играем напред, когато противника не се е организирал ние да го изненадаме, ние се изненадахме сами себе си. Нямам обяснение за тази ситуация и това беше ключов момент в матча. Тази негативна серия от резултати, в която се намирате, смятате ли, че се отразява и може да се отрази дори още по-зле на футболистите? Последния матч победихме и то като гости ЦСКА 48, така че не е чак толкова негативна серията. За съжаление, отпаднахме от купата. Да, имахме някои неприятни резултати в първенството, но не би трябвало да се отразяват по никакъв начин, по простата причина, че през тази година ние сме се изпълнили целите и за класиране, и максимално напред стигнахме за купата. Така че в момента трябва футболисти да играят с най-голямо спокойствие и настроение и да показват истинските си възможности. Няма причина да има напрежение в отбора. Вече и доста се отдалечихте от седмото място. Все още има някакви математически шансове, но ще имате ли проблем с това да мотивирате футболистите, тъй като от тук нататък ще е по-трудно в мачовете? Не виждам да има проблем с мотивацията на футболистите, защото, както казах, това са най-хубавите мачове, които предстоят сега срещу добри отбори, без напрежение да те притиска класиране на всяка цена да станем седми или може да изпаднем. Това са най-хубавите мачове за футболистите и трябва да играят с най-голямо самочувствие и да изпитват удоволствие от играта. Не трябва да има никакъв проблем с мотивацията, защото все пак това са професионалисти, които се изкарват с прехраната с футбол. Тази неяснота преди началото на срещата, дали въобще ще има матч или не, как се отрази на отбора? Неприятно е, най-малкото не беше коректно към нас, защото ние буквално 20 минути преди мача не знаехме състава на домакините. Аз благодаря на Сашо Тунчев, който беше изключително коректен, дойде и ми го каза, въпреки че те не го бяха пуснали в страницата официалната, която трябва да се пусне преди мача. Ние нямаме никаква вина за това, което се е случвало с Арда или там с съдиите. Най-малко трябваше да постъпят коректно към нас и да ни кажат какво ще се случва, не да стоим и да чакаме без да знаем какво ще се случи. Благодаря.